странна по някакъв начин. Никога не съм се впечатлявала толкова от пейзажа, толкова беше различен от всички места, които съм посетила през живота си. Може би това, че са различни, им дава и някакви предимства в сферата, която ни интересува, демокрацията, гледайки там отгоре от субполярния си кръг. Исландците виждат и Северна Америка, и Европа достатъчно добре, и те са разположени между двата континента, високо на север, и успяват да избегнат някои грешки, които ние сме направили. Понякога се противопоставя техния начин на излизане на банковата криза от кипърския, където имаше така наречената подстрижка на депозитите, докато исландците отказаха да спасяват банките за своя сметка, за сметка на гражданите. Свалиха правителството, направиха референдум, направиха нова конституция, която, за съжаление, все още не е влязла в сила, не е одобрена от парламента. Имаха консултативен референдум, който не взе окончателно решение по нея. Но могат да предложат своите иновации в областта на общественото управление, в областта на електронната демокрация, която е конкретният предмет на нашия проект. Исландците възхитиха всички с правенето на конституция по електронен път онлайн, с възможност всички граждани да се включат в оформянето на новата им конституция, така наречения краудсорсинг. Почти всички протестиращи я имаха като светъл пример през 2013 година. Светът се интересуваше все повече от Исландия. Затова изборът ни да се получим за напредка на електронната демокрация в България беше Исландия. Посетихме исландския парламент, интересно място, една по-голяма каменна къща, прави впечатление с това, че е каменна в един град с прости обикновени къщи с метални обшивки. Този парламент има 63 члена, доста аскетична обстановка, но това като че ли е белег на цялата архитектура, на целия външен и вътрешен изглед на сградите, градовете, дори катедралите на Рейкявик на Исландия. Посетихме интересна оранжерия за домати, където се отглеждат домати на електрическа светлина, електрическа лампа и с въглероден двуокис. Но благодарение на местното оранжерийно производство цената на доматите е спаднала с 30%. Разбира се, по отношение на ресурсите, Исландия е благословена с гейзери, геотермални източници, с ледници. Тя има една от най-хубавите питейни води в света. Исландците добре използват тези ресурси. Те произвеждат електроенергия от геотермални източници. Тя е изключително ефтина, но пък във връзка с ефтината електроенергия сега развиват едно производство на технически алуминий, което според някои екологични организации в страната ги заплашва с прекомерна индустриализация и прекомерно използване на природните енергоисточници. И един от дебатите в страната е за това доколко Исландия трябва и може да бъде индустриализирана, при положение, че тя няма проблеми с безработица. Не е ли по-умно стратегически за по-далечното бъдеще да съхраняват своите природни ресурси, вместо да ги експлоатират по начин, по който това се случва в така нарастващ мащаб. За мен Исландия е страна с... Дефинирала съм Исландия като страна с нулев стрес. Там няма драматични разлики в температурите. Средногодишната им температура от минус 2 до плюс 14 градуса, това е и зима и лете. Няма стрес, след като няма горещини, няма и миризми, няма цветове, няма растителност, няма шумове, това е тиха страна, няма стрес от това, че трябва да плащат сметки за тока през зимата големи, просто защото енергията им е ефтина. Хората са усмихнати, добрички, работят много. Грижат се не само за
себе си и семействата си, а в главите им има хиляди идеи за това как страната им да стане по-добра, как целият свят да бъде променен. Исландският ни партньор е една интересна малка организация с така пионерски идеи и иновации. Казва се International Modern Media Institute, Международен институт за модерни медии, която е предложила на страната, на парламента на Исландия, да позиционира страната като един вид убежище за свободата на словото, за разследващи журналисти, за техните източници на информация, която концепция да се изрази в, мисля, 13 закона, законодателна програма, така че Исландия наистина да се превърне в такова убежище за свободата на словото. Срещите в Исландия научихме за нови разновидности на исландския краудсорсинг, т.е. работа на гражданите, на тълпата в кавички, за постигане на някакви обществени цели, и това беше един нов техен продукт, така да се каже, наречен Your Priorities. And you have an idea. And your idea can better your community. And lots of other people in your community have good ideas too. But getting your ideas to be heard can be difficult. So wouldn't it be nice if there was an easy way to let the brightest ideas shine? A place we can come together and discuss our ideas. That place is Your Priorities. Your Priorities is a way to bring us together to voice innovative ideas to improve our communities. At yourpriorities.org, you can submit your ideas, you can support or oppose ideas, and you can debate ideas. And the ideas with the most support rise to the top. With your priorities, your ideas can change our communities. Освен правенето на Конституция с възможност за всички граждани да се включат в него, което един ден, когато дай Боже започнем да правим новата си Конституция, може би да използваме като метод, поне някаква частица от него. Макар че изглежда този ден не е много близо до нас, българите, винаги се говори за Велико народно събрание, нова Конституция, но като че до тя няма истина да се случи. По-приложими в обозримо бъдеще ми се струват идеите за приоритизиране на определени обществени проблеми, решения и политики. И това съществува като конкретно приложение, програма, компютърна програма, с автори, двама общественици. My name is Robert Bjarnason. I'm the president of the Citizens Foundation. My name is Gunnar Grimsson, and I'm the CEO of Citizens Foundation. I mean, the idea was born out of the economic collapse in Iceland in 2008. There was this big issue that came up, was the trust of politicians. And we started to think, can we do something sort of internet-based to help get the public more involved in politics? Your Priorities is a tool for people to come together and prioritize what issues are most important to them. And in that process, finding out the best arguments for and against each priority in order to both help the people that are actively participating, but also, and not least, to help the people that are not participating, but are just like passive viewers. Един от тях започна да се запознава с софтуера, дори има някакъв малък уебсайт направен, който да повтаря до някаква степен идеята на един сайт, който функционира от няколко години, FixMyStreet. Първото и като че ли най-широко приложение на софтуера е в така наречения по-добър Рейкявик. Това е проект, в който се извършва бюджетиране, става въпрос за столицата Рейкявик, с участие на гражданите. Заделят се около 2 милиона, вече няколко години подред, както разбрахме. 2 милиона от бюджета на, мисля, че ставаше въпрос за евро, от бюджета на Рейкявик. Това не е голяма част от бюджета, но все пак тя се разпределя по един участнически начин, в смисъл
с участие на гражданите. Набелязват се проекти за благоустрояване, главно за капиталовата програма на града. В това набелязване на идейни проекти участват гражданите. Това е първият етап, в който се използва Your Priorities. След което общинската администрация остойностява тези проектни идеи, премахва най-екстравагантните, екстремните, скъпите от тях и остава един списък от идеи и проекти, който отново се предлага на вниманието на гражданите на Рейкявик и те избират предпочитаните от тях. Идеята тук е, че хората, познавайки най-добре особеностите на своя квартал и нуждите му, могат да подскажат идеи и да се види мнозинството, за кои идеи стои, кои са най-важните проблеми. Между другото, бюджета, по който трябва да гласуват, е разпределен по квартали. И когато гласуващия хареса този или онзи проект, той вижда на своя дисплей как намаляват парите от бюджета за неговия квартал. Така че стремежа на гласуващия е също така да комбинира проектите, че да се използва по най-оптималния начин бюджета, предвиден за неговия квартал. Това е интересен начин на участие, на включване на гражданите в правенето на инвестиционна програма на града. От него бихме могли да се получим, бихме могли направо да използваме този софтуер. Ние всички български граждани сме имали многократни поводи да се възмущаваме от този или онзи проект, който се прави в нашите градове и села, а намираме го за безсмислен, за харчене на пари, което не е резултатно, не е ефективно. Това е свързано и с използването на европейските фондове, европейските проекти. А ако някак си в това ранжиране на важните неща могат да участват гражданите, бихме имали по-добри, по-смислени обществени проекти. Във всички случаи това ще увеличи прозрачността и ще намали корупцията като допълнителен ефект от една такава програма. Исландия ни дава добри примери как да използваме информационните и компютърните технологии в днешно време, в така наречената дигитална епоха. Те дават огромни възможности за включване на гражданите в управлението. Нещо, което преди е било техническа бариера, преминаването от пряка демокрация към представителна, се обяснява дори и с това, че хората не можели да се съберат повече на градския площад и нямало как да вземат решения заедно. Ето, че сега имаме градски площад благодарение на интернет, на компютърните технологии. Би трябвало да го използваме, защото включването на гражданите само в избори на всеки 4 години изглежда като един краен анахронизъм. Би трябвало да разчитаме и на някаква политическа воля за по-голямо включване на гражданите в управлението, а това може да стане и с добър опит и практики от Исландия.